Божието желание е да имаме общение с Него, за да може радостта ни да бъде пълна. И е писана от Йоан, той, който Исус възлюби. Спомняте ли си? Говорихме за него. Йоан, докато четеме този текст, нека си представим, че е на около 93 години, може би и на 100 да е, не знаем с точност. Със сигурност знаем, че във времето, когато даден император е бил на власт, Йоан е бил на 93 години. Но император е бил на власт 20 години, над 93 е. И неговия приятел, Господ и Спасител, му се явява и му дава вдъхновение да напише първо, второ, трето Йоана и книгата Откровение. И от любов към нас, той казва на Йоан да ги запише, за да можем ние днеска да се наслаждаваме и да се храним с това слово. Та първо послание на Йоан, глава 1, ще прочетеме цялата. Тя е кратка. Апостол Йоан започва така. Това, което беше от начало, което чухме, което видяхме с очите си, което наблюдавахме и ръцете ни попипаха за словото на живота, защото животът се яви и ние видяхме и свидетелстваме и ви възвестяваме вечния живот, който беше Отца и се яви на нас. За това, което сме видели и чули, Него възвестяваме и на вас, за да имате и вие общение с нас, а пък нашето общение с Отца и с Неговия Син Исус Христос. И това ви пишем, за да бъде пълна вашата радост. Върху тия няколко стиха, не знам, ако ги прочетете, ако обръщахте внимание, докато ги четеме, се повтаря една много интересна фраза. Видях, пипнах, говорих, бях там. Йоан казва, това, което ви говоря, не са измислици. Това, което ви говоря, не съм го чул от някой и аз да ви го препредавам. Това, което говоря е, че аз бях там. Аз пипнах Божия Син. Аз чух самите Божии уста да говорят чрез Него. Аз го видях, аз чух, аз съм очевидец, аз съм свидетел този, на който може да се доверяваш. Та, в началото той иска да ни увери. Това, което ви казвам, е много важно. Защото той казва накрая, целта на всичко това е да имате радост в живота. Радостта ви да е пълна. И нека си признаем, в много от нас ние нямаме радост в живота. Защото света винаги намира нещо, с което да навкисне. Я има лични проблеми, я имаме здравословни проблеми, я на някой му е виновен космоса, на трети му е виновен правителството, на четвърти му е виновна Америка, на пети му е виновна Русия и все е нещо така натакова, че ние нямаме радост. А пък трябва да сме най-радостните хора на света. Дори има такава книга. Най-щастливите хора на земята. Християните. Въпросът е, защо ние не сме най-радостните хора? Защо ние понякога ще кажеш, че сме по-критични, ще кажеш, че сме по-черногледи от света около нас, които пък наистина нямат надежда? Защо ние вечно мърморим? Защо ние вечно се притесняваме? Защо нашата радост не е пълна? Йоан казва, това ви го пиша, за да може радостта ти да бъде пълна. Кое е това нещо, което Йоан пише? Нека да продължим да четеме. Стих 5. И известието, което чухме от него, и известяваме на вас, е това. Значи Йоан казва, това, което който аз пипнах, който аз видях, който аз чух, с който говорех, той ми каза да ти кажа това. И това, мили братко и сестро, е слово за тебе и за мене днеска. Не е за съседа, не е за той, който стои до вас, той е лично за тебе и за мене. Така че ви моля, ако на други проповеди не сте внимавали, поне на тази внимавай. Това е което Исус иска днес да каже на тебе и на мене. Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, лъжем и не действаме според истината. Но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исус ни очиства от всеки грях.
Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Всяка седмица от този амвон и от всички амвони в България призива един и същ да следваме Господа и да не се притесняваме. Обикновено този призив е към края на проповедта, ама тая сутрин аз искам да започна с призива. Това, което ви призовавам, мили брати и сестри, е да следваме Господа с нашата вяра. Да не е вярата на баба, да не е вярата на татко, да не е вярата на мама, да не е вярата на това, че просто сме в България и така се случи България да е християнска страна, а да бъде твоята лична вяра, което означава ти да имаш лична опитност с Бога. От опит да знаеш, че Господ е благ. Да си опитал от любовта му, да си опитал от мира му, да си опитал от радостта му и накрая да кажеш, жив е Господ. И има надежда за мене. И това пък, осъзнаването, че Бог е жив, да стане причина не само на приказки да сте християни, ами и на дела. Защо? Защото Исус Христос е вашия цар, вашия господар, вашия спасител и вашия Бог. И всичко това да породи едно ново духовно измерение на осъзнаване на Божията любов във вас до степен, че да го възлюбите с цялото си сърце, с цялата си сила, с целия си ум и ближния както себе си. Защото Бог ни е възлюбил, така и ние да го възлюбим. И тая вяра, която имаме, да не бъде защото пастора каза, че трябва да имаме, да не бъде защото попа каза, че трябва да имаме, че татко каза, че трябва да имаме, че съседите казаха, че трябва да има, ами да бъде вяра основана на една лична връзка с Бога, в която ти и аз да изповядваме, че Исус Христос е Господ на господарите, цар на царете и като друг него няма. И това всичкото да породи едно желание в тебе. Да благославяш хората, които са около тебе. Ма да благославяш както Христос благославя. В момента, когато Исус беше разпънат на кръста, биеха го, плюеха го, заплюваха го, псуваха го, подиграваха му се, а той имаше силата с един дъх да ги смачка всичките. Спомняте ли си каква беше неговата молитва към тия хора, които го мразиха, биеха, не го почитаха, имаха лошо отношение, псуваха и го плюеха. Отче, прости им. Отче, прости им. Та когато ти и аз имаме близка връзка с Бога, изповядваме за наш Господ, за наш цар, за наш спасител и за наш Бог, когато срещнем трудности в живота, молитвата ни да бъде Отче, прости им. И всичко това нека да стане реалност в твоя и в моя живот, не защото татко и мама така казват, не защото църквата е такава, защото пастира така казва, не защото съм роден в България, а защото си чул Божия призив. И си откликнал. И вече не си същия какъвто си, защото в твоя живот настъпва пълна радост. И когато това нещо стане реалност в нашия живот, не само ще дойде благословение в живота ни, мили братя и сестри, ами ще дойде и живот по благодат. И ние ще имаме коренно различно разбиране за света. Когато ние се молим и имаме връзка с Господа, ние няма да питаме Бог, Господи, до тук вече 2 години съм във вярата, как се справям? Много хора идват и ме питат, ти така като ме гледаш 2 години съм във вярата, как върви работата? Отговорът обикновено е, аз не знам какво е в сърцето ти. Ама всеки иска да чуе, че върви. Когато ти живееш по благодат
И когато животът ти е изпълнен с благодат, ти не задаваш въпроса: Господи, как се справям? Ами ти казваш, както една жена във времето на черната чума, 1700-та година, имала само твърд хляб с вода, в който тя е потопила хляба, за да може да го яде, и молитвата ѝ е била: Боже, всичко това и Христос, с какво съм заслужила тази благодат? И когато ти можеш такава молитва да говориш без проблем, а не да питаш как се справям или да се сравняваш с другите, да знаеш, че в този момент ти осъзнаваш Божията невероятна любов и благодат към тебе в прошката на твоите и на моите грехове. И това всичко поражда едно невероятно желание в тебе, една жажда за четене на Словото, за молитва, за ходене на църква сред Божия народ да си, за общуване с братя и сестри. И накрая ти осъзнаваш още една истина в живота си, че по-блаженно е да даваш, отколкото да получаваш. И ти знаеш, че на теб ти е дадено много. Прекалено много. Както тая жена казва: за един хляб и за една вода, това и Христос, какво съм сторила, Господи, че си толкова добър към мене. И накрая на тая проповед желанието ми е всеки един от нас да има такъв начин на мислене. Да вярваме в Бог, не защото някой ни е казал, не защото попа е казал, или че сме в България и сме християнска държава, по традиция, по каквото и да е, ами да бъде вяра истинска, в която сме чули Христовия призив. Чули сме, че ни е простено. И Неговата радост изпълва всеки един от нас. Йоан казва: за този искам да ви говоря. И искам да ви говоря като един, който го пипнах, който го чух със собствените си очи, моите очи го видяха, дори знаем словото, че той се облегнал на неговото рамо. За този искам да ви говоря и искам да ви кажа какво той иска да ви каже днеска на всеки един от нас. И първото е, стих 5 казва: и известието, което чухме от него и известяваме на вас, е това, че в Бог, че Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Много странно. Своето послание, което Исус дава на тебе и на мене чрез апостол Йоан, започва с тия думи: Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Някои от нас ще кажат: ами аз съм ги чувал тия работи. Много добре го знам, даже и текста го знам на Исус. Ама за да може Исус да започне своето си послание в посланието на Йоан към тебе и към мене с тия думи, значи това нещо е много важно. Бог иска да ни каже: аз съм свят. В мене няма скрито покрито. В мене няма нищо на тъмно. При мене няма нищо под масата. Всичко, което аз съм, аз го изявявам на вас. Спомняте ли си целта, която беше? За да може радостта ви да бъде пълна. Господ чрез Словото изявява своята си прелест към тебе и към мене, за да може радостта ни да бъде пълна. Ако ние не четем Словото, мили брати и сестри, гаранция ви давам, няма да имате радост. Бог чрез Словото си е открил. Защото когато четеш Словото и след това отидеш да се молиш, тогава тия думи от Словото оживяват и Господ започва да ти говори чрез Словото си. И ти всъщност имаш една жива връзка, в която ти говориш на Него и Той ти отвръща. И радостта ти става пълна. Та първото нещо, което Исус иска да научим, е, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. С две думи може да заключим последния начин. Бог винаги е добър Бог. Това е много важно да го осъзнаем. Бог е добър Бог, когато показва любовта си, милостта си, грижите си към тебе и когато отговаря на молитвите ти, но Бог е също добър Бог, когато и не отговаря на молитвите ти. Неговото естество не се променя. Това е, което Исус иска чрез Йоан ние да научим. Бог е светлина
и в него няма тъмнина. Това, че вчера Бог ти е отговорил на молитвата, а днеска не, не означава, че вчера Бог е светлина в живота ти, днеска Бог е мрак в живота ти. Не, няма такова нещо. Бог е любов и показва добрината си към тебе и към мене, когато ни залива с благословение, като ние сме на върха на планината, където е свежо, където е хубаво, където е светло, където е прекрасно и се вижда цялата картина. Но Бог е добър към тебе и към мене, когато ни позволява и да минем през долината на мрачната сянка. Неговата светлина не се променя. Неговата святост към тебе и към мене не се променя. Неговата любов не се променя. Бог показва добрината си към нас в моментите, когато прощава грехът ни, но Господ показва добрината си към нас в моментите, когато ни изобличава за греха. И боли. И се излагаме. Има ли сте момент да сте прикривали грях толкова много и да си мислите, че никой нищо не знае? И изведнъж Бог така прави, за да те научи, че няма в Божия човек да има скрито, покрито, прави така, че това нещо да лъсне. Умирате от срам. Но това е момент, когато Бог показва своята си добрина към тебе и към мене. И Бог прави всичко това. Отговарянето на молитвите и неотговарянето на молитвите. И моменти, когато ни благославя и се издигаме на планината, и моменти, когато ни прекарва през долина на мрачна сянка, моментите, когато ни прощава греха на момента, моментите, когато ни изобличава за греха, и всичко това е защото Той е добър. И защото всяко нещо, което се случва в твоя и в моя живот като християнин, Той е в Божиите любящи ръце. Та когато Исус чрез Йоан казва, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина, Исус иска да каже, не дей да се съмняваш в Божията любов и грижа към тебе. Щото е лесно да се съмняваме. Болест дойде. Господи, защо? Не ме ли обичаш? Дойдат проблеми в работата. Господи, защо вече нямам благоволението на шефа? Да не би ти да си оттегли от твоето благоволение от мене. Трудност, изпитание, смърт, загуба, не дай се Боже да има изневяра в дома. И ние започваме да си задаваме въпроси, започваме да обиждаме Бог или да се обиждаме на Бог. Защо Той е допуснал тези неща и защо нещата не са така, както ние искаме и задаваме въпроси, не ме ли обичаш, какво става, обърках ли някъде, Господи, нещо с тебе, работата не е добра. И Исус чрез Йоан тая сутрин казва на тебе и на мене, Бог е добър и в доброто, и в злото. Бог е добър. В Него няма мрак. В Него няма тъмнина. Бог няма двоен стандарт. Бог няма любимци. Бог те е възлюбил и е дал сина си за тебе. Най-скъпото си. Бъди уверен в тази Божия любов. И като споменавам тази част, може би човекът, който най-много от Божието Слово е страдал заради вярата си, някой ще каже Йов, ама не Йов, е апостол Павел. Това е човека, който е написал половината от Новия Завет. Бог го е вдъхновил. Основавал е църкви из цяла Европа, която е била позната по това време. И не е ходил там, където някой друг е имал. Той е ходил там, където никой никога не е чувал за Христос. И отива и благовества и помага. Искам да ви прочита, когато той описва своята си автобиография, какъв живот е бил. Искам да видите колко златни пръстена е имал, колко гърлици е имал, на какви тронове е сядал и какви благословения Господ му е дал в живота за тая негова служба. Слушайте. Бил съм в повече трудове, в тъмница, безброй бичувания, много пъти на смърт. 5 пъти юдеите ме удариха по 40 удара без един, 3 пъти бях бит с тояги, веднъж ме биха с камъни, 3 пъти съм претърпял корабокрушение, 1 нощ и 1 ден съм бил сред морските дълбочини, много пъти съм бил в пътешествия, в опасност от реки, в
в опасност от разбойници, в опасност от съотечественици, в опасност от езичници, в опасност град, в опасност пустиня, в опасност по море, в опасност между лъжебратия, в труд и мъка, много пъти в неспане, в глад, жажда, много пъти в неядене, студ и голота. Как не е писал? Бил е на плажа, ама в опасност е бил на плажа. Отишъл е в морето, ама бил е в опасност в морето. Няма спа, няма удоволствие, няма маникюри, няма педикюри, няма тия неща, които ние си казваме, че имаме нужда от тях. И много от нас бих си казал, ако на мен това нещо се случи, очевидно е, че аз ще почна да се съмнявам, че Бог е добър. Нека си бъдем честни със себе си. Като кажем, че го бият с камъни, ако прочетете текста, те го убиват и Господ го съживява. И като те бият с камъни, не е да ти хвърлят 2-3 камъчета едно време като деца, както играхме, ами яки камъни, които летат главно по главата ти. Защото целта е да те убият. И може би някои от нас си казват, ако аз съм там, докато лети камъка, ще си казвам, Господи, това ли е твоето разбиране, че ти си добър към мене? Това е твоето разбиране, че ти си светлина и че в тебе няма никаква тъмнина. Че аз в Йерусалим ма биха, в Антиохия ма биха, в Филипи бях в затвор, в Корин бях в затвор ма биха, в Атина ми се подиграха, че Господи то и в Рим в момента съм в затвора. Но интересното е, че на нито едно място в своите си послания и живота му описан от евангелист Лука, Павел не подставя под съмнение Божията добрина. И в един момент, когато е в Филипи, което между другото на 3 часа и половина от нас, в затвор, прибит, защото е говорил за Исус, гладен, в рани, заставайки през нощта, посред нощ, в килия, ама не като свещеник в затвора, не на посещение в килията ми, зад решетките, окован с окови. Знаете ли какво правише Павел? Не казваше, Боже, сърдит съм ти, повече няма да ти говоря. Искам да ви прочита самия текст. Какво казва? Това е Деяния 16 глава, 25 стих. Павел и Сила се молеха с химни на Бога, а затворниците ги слушаха. Е, откъде? Откъде такава увереност в Павел? Затвора му е заради Исус. Не е крал, че да има причина. Не е лъгал, че да има причина, не е нарушил една от 10-те Божи заповеди, обаче има някакъв проблем вътре, че говори за Христос. Защо Павел не говори против Бог? Защото знае, че Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Мили братко и сестро, Бог иска да има една жива връзка с тебе и с мене, основана на приятелство. Ама много близко приятелство и основата на тая връзка е осъзнаването, че Бог е добър. Че Бог е светлина и в него няма никаква светлина. Което означава, всеки път, когато нещата не вървят в твой, в моя живот, както ние искаме, като апостол Павел, ние имаме пълната свобода да кажем свят, свят, свят е Господ, който беше, който е и който ще бъде. Аз се оставам в неговите ръце. И мили брати и сестри, това нещо, за да стане реалност в живота ни, ние трябва да вземем решение, за да го осъзнаем. Ние трябва да вземем решение, осъзнавайки, че Бог е винаги добър в твоя и в моя живот. И ти можеш ли да се довериш на Божията добрина? Като знаеш какво стана с Павел. Като знаеш какво става с Йоан. Йоан, както си спомняте, бяха се опитали да го сложат във вряща вода,
за да умре, обаче човека не умря. Аз явно има много белези. Ни от изгара не знаем какво е, пък представете си врява вода, да си потопен, не да си полят. Отделно е на възраст, отделно е заточен. Не живее и живот на лукс, не живее и живот на нещата, които ние мислим за бедност, той би ги мислил за лукс по това време. И той казва, Бог е добър. Пейте му хвала. Казвайте, свят, свят, свят е Господ, който беше, който е и който ще бъде. Защото Бог остава да е добър. Та първото нещо като основа на това да имаме здрава връзка с Бога, здраво приятелство с Бога, е да осъзнаем, че Бог е добър. Че Исус е добър. Че Той е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Второто нещо, което трябва да открием, мили брати, стих 6 казва нататъка. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнина. Я да ви попитам, мили брати и сестри, вие можете ли да кажете, че този стих е верен за вашия живот? Казвам, че вярвам в Бога, казвам, че ходя на църква, казвам, че чета, казвам, че това, обаче псувам от 10-те Божии заповеди, 50% изпълнявам, 50% не изпълнявам, четене на Словото, зор малко, молитви никакви. Живота ми във вяра, по отношение на морал, по отношение на чистота. Възможно ли е да кажем, че имаме общение с Него, пък да ходим в тъмнина? Възможно ли е да казваме, че ходим на църква и че вършим всички тези неща, които са прекрасни в Словото и тези работи, обаче всъщност да се оказва, че ходим в тъмнина? Искам да ви кажа, мили брати и сестри, че е възможно, защото естеството на нашия живот като Божии хора, като хора, извинявайте, е винаги да търсим вината в другите. Някой ще каже, не съм виновен аз. Адам и Ева са виновни в Едемската градина. Спомнете си историята. Господ ги сложи в градина, която се нарича наслада. Всяко нещо, което правеха, което поискаха, ставаше. Като съдиш домати, няма плевели, няма болести, няма нищо. Всичко се получава, то ти е наслада да се грижиш, да се радваш и най-вече Божието присъствие беше осезаемо с тях. Бог, добрият Бог, ги беше обгърнал със своята си доброта. Им каза, едно нещо не искам да правите. Да ядете от познаване на дървото, от дървото за познаване на доброто и злото, защото вие познавате доброто, вие живеете в доброто, аз доброто съм с вас, няма нужда да знаете злото. Обаче Адам и Ева сигурно си казали, не. Ако доброто е така, сигурно злото е още по-хубаво. И ядаха. Изгубиха благодат, изгубиха радост. И радостта им не беше пълна. Спомняте ли си, Господ идва, вместо Словото казва, в Божието присъствие е радост, отясно на Него веселие, Господ идва, Неговото присъствие е там. Какво правят Адам и Ева? Крият се. Адаме, къде си? Крих се. Що се скриш, тот съм гол. Кой ти каза, че си гол? Та когато ти тръгваш да опознаваш злото, да живееш в грях, първото е криеш се от Бога, бягаш от Бога и почваш да се намираш причини. Защо? И Бог каза, защо не изпълни заповедта, която ти казах? И Адам, класически съпруг. Като мене и като братята тук. Жената. Дори не каза съпругата. Жената, която ти ми дари, с две думи, тя е виновна и между другото, Господи, ти си виновен, че си ме дал на мене. И вината, нали, мъжа се изми от абсолютно от всяка вина. И Ева, не съм аз виновна. Дявола ме накара. Нямаме ли ги тези извинения в нашия живот? Аз не греша, мен дявола ме изкушава. Или пък ние мъжете, като стане нещо, тя жената ме ядоса, жената ме накара, жената това, жената онова и нещата много-много не са се променили. Колко хиляди години след това.
И къде е проблема на Адам и Ева, къде е проблема на тебе и на мене? Адам и Ева не са осъзнали, че Бог е добър и когато казва не, Той ги предпазва. Ние с тебе не осъзнаваме, че Бог е добър, особено когато нещата не вървят, както ние си ги планираме. Защото ние, нека си признаем, си диплим и ни планове в живота и чак накрая искаме Бог да ги благослови. Виждали сте, изпадали сте в такива ситуации? Аз съм изпадал. Вместо да кажем, Господи, къде е волята ти? Какво да направя? Кое е нещо, което ти благославяш, за което аз да мога да ти служа? И проблема какъв е във всичко това? Че когато ние казваме, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнина, ние започваме да се лъжем, че сме по-добри, отколкото сме. Мислим се за много добри и Библията казва, текста казва, лъжем и не действаме според истината. Та първото нещо, което научихме, мили брати и сестри, беше, че Бог е добър винаги, през цялото време, в добро, в зло, във всяка една част. И второто, което научаваме, мили брати и сестри, че ние не сме толкова добри, за колкото се мислим. Дори ако тръгнем да изследваме сърцето си и да го приложим до 10-те Божии заповеди, ще се окаже май, че много-много хич не сме добри. И когато Исус дава своето си послание на Йоан чрез тебе и чрез мене, обърнете внимание, в 8, в 10 стих, на три места, коя е общата дума? Ако кажем, че имаме общение с Него, ходим в тъмнина, лъжем и не действаме според истината. Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си, истината не е в нас. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Лъжа, лъжа и лъжа. Когато ти си мислиш, че си по-добър, отколкото си, Исус казва, това е лъжа, приятелю. И призива му е, спри да се самозалъгваш, че си много добър. И тук е момента, в който някои от нас могат да окапят. Да не им хареса това, което чуват. Защото в началото Бог е добър, окей, това е добре. Добър в доброто, добър в злото, ще го понесем. Обаче Бог иска да има връзка с човек, който е истински предаден на Него. Човек, в който няма тъмнина. Човек, който не се самозалъгва, че е добър. Човек, който не се самозалъгва, че е свят. Човек, който не живее двойнствен живот. Бог иска, както Той се е разкрил пред тебе, така и ти да се разкриеш пред Него. И това, мили братя и сестри, е процесът на освещаването. Да, ние сме простени в Исус Христос. Бог е дал благословенията си, но има един процес, миналия път говорихме за това, в който е активен Святия Дух. Нашето освещаване. И спомните, Той е като огън в нашите сърца, който извършва три функции. Обвиняване за грях, показване правдата, правия път, който е, и ни обвинява за съд. Ако ти продължиш в този път, ще дойде съд в твоя живот. Обаче ние много често се самозалъгваме. Ходя на църква. С две думи, имам общение с Него. Ходя на църква, пея песните, вярвам в Исус, давам дарения, времето си, парите си, всичко, което мога, талантите си, които имам. И ходим в тъмнина. Защото през това време ние нарушаваме голяма част от 10-те Божии заповеди. Не се молим, не четем Словото, не искаме да прекарваме време с този, който казваме, че го обичаме. Това е смисъл на четене на Словото. Молитвата ни, моля се тъй, че ако пастира пита, молиш ли се, да му кажа моля се, ама не е тая жива връзка, разговор, която имаш с Господа. А греха да изповядваме абсурд, като Адам и Ева сме. Все другите са невиновни. И накрая се стига до момент, където и Бог е виновен.
Ева можеше да каже, Боже, тази змия, дето ти си я създал, не съм аз, змията е. Извинения, извинения, извинения. И най-лошото е, че наскърбяваме Божия дух с този начин на живот, който ни изобличава за греха, който ни казва кой е правия път, който ни казва, че ако продължим по този път, ще има съд. И накрая Исус казва, лъжите се. Лъжите се, лъжите се. И накрая, като Адам и Ева, ще направите тъй, че Бог е лъжец. И ние казваме, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнина, защото гневът, ще кажеш, че се е намерил едно жилище в нас. Ние не се мъчим да го премахваме. Между другото, кога за последно вие сте се молили Бог да промени характера ви? Или той Бог знае от кое имам нужда. Не, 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 не. Ти осъзнаваш, че нещо с тебе не е наред. В тебе има нещо, което не трябва да го има. И ти жадуваш и молиш Бог да го махне. Кога за последно сте се молили за това, мили приятели? Кога за последно ви имате грях, в който живеете и вие се молите Бог да ви го примахне, въпреки че ви е сладък, въпреки че не искате да го изоставите, може да е таен грях и какъвто и да е, кога за последно вие сте се молили Господ да го примахне? Кога за последно сте казали, Господи, премахни предразсъдъците ми? Знаете ли какво е предразсъдък? Преди да разсъдиш, ти вече имаш мнение. Няма да говорим за предразсъдъците, всеки от нас си ги знае. Кога за последно ние сме казали, Господи, този страх, който е в мене, махни го. Кога за последно ние сме казали, Господи, тия притеснения, през които минава, моля те, махни ги и ги замени с Твоето присъствие. Защото, мили брати и сестри, ако ние не се молим за тия неща, Исус казва, ако кажеш, че ходиш на църква, че се молиш и четеш Библията, обаче ходиш тъмнина, ти се лъжеш, човек. Лъжеш себе си и накрая правиш Бог лъжец. Абе, аз ходя на църква, ама чат патия, тъй правя глупости и това, а той Бог милостив и човека, който слуша оттатъка си казва, този свят Бог така прави, супер, и аз ще отида с него на църква. Какво правим ние Бог? Лъжец. Вместо да кажем, аз не трябва така да правя и се боря с това нещо, и се моля това нещо, Господ да го махне от мене. Тогава човека ще каже, тоя Бог е свят. И както той или тя се бори с това нещо, аз също знам, че той не е вред и знам, че единствената помощ, която мога да имам е от Бог. И тогава ти нито лъжеш себе си, нито лъжеш Бога. И това е голяма опасност. Всеки един от нас живее в нея. Знаем, че Бог е добър. Проблема е, че се мислим, че ние сме по-добри, отколкото сме. И Йоан казва, Исус казва чрез Йоан, лъжеш се. Самозалъгваш се. И отговора на Исус е, има един по-превъзходен път. Пътят на прошката и пътят на покаянието. Та, двете неща, които научихме до тук е как да имаме общение и много близко приятелство с Бог. Основата беше да осъзнаеш, че Бог е добър, че Бог е светлина и че в Него няма тъмнина. През каквато и ситуация да се намираш, Той, който е създал света, Той остава добър към тебе. Бог беше ли добър към брат Георги, който го блъсна трамвай? Не, трудно е да отговорим такъв въпрос, нали? В момента Той е Божието присъствие. Гледайки от гледна точка на вечността, от гледна точка на радостта, от гледна точка на това, християнина няма проблем да каже, че да, в момента той е в радост. И дори в това зло, което стана в живота му, Бог го прибра при себе си. Апостол Павел използва тая фраза. Той казва, смъртта е наша. Смъртта е на наше разположение. Смъртта, християнина, единственото, което може да направи, е по-бързо да го закара в Божието присъствие. Смъртта няма друга цел, няма друга сила. Исус победи смъртта. И ако ти си се доверил на Исус Христос за твой Господ и Спасител, смъртта е единственото, което може да ти направи, е да те закара в Божието присъствие. Затова апостол Павел казва в Коринтяни, смъртта е наша.
Нищо не може да събори тези, от които вярват в Бога. Та, Бог е винаги добър и трябва да осъзнаем, че не сме толкова добри, за колкото се мислим. Ако казваме, че ходим с Него, или че вярваме в Него, или че имаме общение с Него, а ходим в тъмнина, истината не е в нас и ние лъжем. Та Исус казва, спри да лъжеш. Така лъжеш, че другите лъжеш, себе си лъжеш и накрая без да усещаш, правиш Бог лъжец. Аз съм чел хора, които не могат да спрат с пушенето и това, ами нали Бог е създал тютюна? И яко. Прави Бог лъжец. Продължаваме нататъка. Стих 7 казва, но, и тук е добрата вест за всеки един от нас. Ако първото ви е окуражило, че Бог е добър винаги, а второто ви е газирало, че всъщност ние се лъжем, лъжем другите и лъжем Бога, като живеем двойствен живот, идват следните думи. Отново послание от Исус чрез Йоан. Текста казва, но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг, и кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грях. Коя е важната част в този стих относно нашата връзка с Бог? Кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грях. Което означава, мили братя и сестри, че чрез изповедта Бог възстановява взаимоотношението на приятелство с тебе и с мене. Е, кое е възстановил? Ами това, че ти си лъгал. Че си лъгал другите и че накрая си изкарал Бог лъжец, защото живееш, ходиш, казваш, че ходиш на църква, пък живота ти говори коренно различно. Покаяние моя майката. Изповедта е в момента, в който Господ се грижи за нас. И вижте стих 9 какво казва. Ако изповядваме греховете си, този стих, между другото, трябва да го научите на Исус. Много призив от амвона за учене на Исус няма, ама това е един от стиховете, които трябва да ги научите. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости и да ни очисти от всяка неправда. Защо този стих трябва да се научи на Исус? Защото в момент, когато ти съгрешиш, а ние ще съгрешиме и повечето от греха ни е, казваме, че го познаваме, а пък пътя ни е в тъмнина, идва той тънък, мазен, гаден глас в тебе и казва, нищо не става от тебе. Каква църква си тръгнал? Та ти не можеш си контролираш гнева, ти не можеш си контролираш пушенето, пиенето, ти не можеш си контролираш страстите, бе, човек. Каква църква за тебе, бе? Бог такива лицемери не приема. Нищо не става от тебе. И този тънък и мазен глас не иска ти да стигнеш до момента, в който да получиш прошка и очистване. Иска да те смачка. Затова, учейки стихове от Божието Слово, в такива моменти, когато този тънък и мазен глас дойде и започне да ти подкопава увереността в Господа, тогава ти, знаеки този стих на Исус, Святия Дух ще ти го изложи пред тебе. Но ако някой, ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ама аз не знам дали Господ ще ми прости. Този стих дава ли някакво условие? Единственото е, ако отидеш при Бог и поискаш прошка. И оттам нататък той поема работата и вижте какви думи използва. Той е верен и праведен. Той е светлина. Той не е тъмнина. Той няма да ти каже, о, ако трябва да направиш 50 лицеви опори, трябва 50 пъти това да направиш, трябва да виждеш да се изнеш на всички хора, които си направил нещо през целия си живот. Няма. Бог е светлина и в Него няма тъмнина. Той е верен и праведен. Когато ти се покаеш от сърце, Господ прощава и очиства. Думата изповед е много интересна, между другото. Ако изповядаме греховете си, това е единственото условие. Думата изповед на старогръцки е съчетание от две думи. Хомо означава заедно и логия означава говорене, думи. Буквално означава
Казвам и се съгласявам. Две думи събрани заедно. На български думата е изповед. Та буквално изповедта е момент, в който ти отиваш пред Бог и казваш: Господи, аз се съгласявам с Тебе, че съм грешен. Защото нека си признаем, това е най-големият ни проблем. Бог много добре знае какво ни е сърцето. Знае, че от кал сме направени, от пръст сме направени. Знае какво е в сърцето на човека, но ние не знаем защо, защото се лъжим. Мислим си, че сме по-добри, отколкото сме. И в момента, когато Святия Дух като огънят на святост на Бог работи в твоето сърце и ти изявява греха, и то мазен глас тръгне да ти говори глупости, но ти, понеже си знаеш стиха на Исус и казваш: аз изповядвам греха си на Господа, отиваш при Бог и казваш: Господи, аз знам, че ти си моя цар. Аз знам, че ти си моя Господ. Аз знам, че ти си моя шеф. Аз знам, Господи, че ти всичко знаеш. Аз знам, Господи, че се залъгвам. Че казвам, че те познавам, обаче живота ми е в тъмнина. И аз днеска, Господи, се съгласявам с Тебе, че това е така. Лъжа се, самозалъгвам се. Моля Те, Господи, прости ми. Това е изповедта, мили брати и сестри. Това е изповедта. Да кажеш: Боже, аз съм забравил, че трябва да живея по Твоя стандарт. Прости ми, татко. Господи, аз съм забравил, че не както аз кажа, ще живея живота си, а както Ти казваш, трябва да живея живота си. Боже, аз съм забравил, че Ти си ме изкупил. Боже, аз съм забравил, че Ти си дал Сина си като изкупителна жертва за мен. И вместо мен да ме смачкаш, целият Твой гняв отиде върху Него. Прости ми, Господи, че аз се подиграх с жертвата на Твоя Син Исус Христос. Съгласявам се, Господи, с Тебе, че едно говоря, а друго правя. Че казвам, че ходя на църква, че имам общение с Тебе, обаче докато през цялото това време аз живея в тъмнина и, Господи, аз съгласявам, че лъжа хората, лъжа себе си, лъжа и накрая Тебе те изкарвам лъжец. Прости ми, Господи. Мили братко и сестро, Словото ни дава гаранция, че ако ние изповядаме греха си, изповядването е тази цялата част, която говорихме сега, ако ние изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости. Защо? Защото Той е добър Бог. Има ли хора, които някой път, като ви нагровят, повече не искате да имате нищо общо с тях? Дори и оня да ви звъни, или тя да ви звъни, да искате да се оправите, да се възстановите, обаче край за вас, тая глава е затворена, книгата е затворена, хвърлена и повече няма изходен път. Искам да ви кажа, че това поведение не е богоподобно. Представете си, Бог да каже така: абе ти днеска 10 пъти псуваш, че гняв, че какво ли не, край, свърши, чао, махай се. Защо Бог няма да го каже това? Защото Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Бог е любов. И всеки път, когато изповядаш греха си, Той е верен и праведен да ти прости и да ти очисти от всяка неправда. Та призива на Исус тая сутрин към всеки един от нас е: спри да се оправдаваш за греха си, спри да се самозалъгваш, вместо това започни да изповядваш греха си. Знаете ли, че Библията, един от синонимите на грях е дълг. Нали, акумулираш дългове. Виждали сте хора, които имат много заеми, много дългове? Коя е думата, която се използва за такъв човек? Той е какво в дългове? Потънал в дългове. Той се е отдавил, той умира в дългове. Когато ти и аз акумулираме много грехове в нашия живот
и не се покайваме и не се изповядваме, накрая ние се давим. Накрая ние затъваме и заплатата на греха, знаете ли каква е? Смърт. А прошката? Вечен живот. Та призиваме към тебе и към мене, дръжте списъка на вашите грехове къс. Кратък. Не дейте да се самонавивате, че вие сте прави. Идете в Словото. Четете го, молете се. Това Слово е живо. Бог е жив. Бог ще започне да ви говори в сърцето чрез Святия си Дух, който е Божият огън, който целта му е да те освети, да те направи подобен на Христос. Дявола, извинявайте, Святия Дух няма да те остави ти да живееш в грях. Ще те осъди за грях, ще ти покаже кой е правия път и ще ти каже, ако продължаваш по този начин, идва съд в живота ти. Осланяй се на Господа. Дръжте списъка на вашите непокаяни грехове, ако може на нула. Ако не може, много кратък. Защото като натрупаш тия дългове, те те побъркват. Ти лудваш. Ти не ставаш човек. Изповядвай, изповядвай, изповядвай. Защото ако изповядаш греха си, Бог е верен, Бог е праведен, Бог е добър, Бог е светлина да ти прости греха и да ти очисти от всяка неправда. И може би примерът, и с това ще завършим, примерът, който е най-голям относно изповядването на греховете, е един човек, който е наречен човек по сърцето на Бога. Знаете ли кой е това? Цар Давид. В даден момент от живота си, като цар, изпраща армията да води битка с други хора. И изведнъж, докато се разхожда на върха на палата си, по сигурно крепостните стени, вижда една жена, която се къпи. Гола. И лудва. Като цар я извиква, тя не може да каже не. Приспива с нея и си казва, никой нищо не знае, всички мъже са на битка, всичко мълчи, всичко това. До момента, в който Вицаве идва и казва, бе, бременна съм. Давид казва, няма проблем, аз съм цар. Ще извикаме ся Урия, ще го взема от войната да се прибере, една-две седмици да стои при тебе да си почине, нали, ще спите заедно, що сте съпруг и съпруга. И после той, като се върне на война, никой няма да разбере, че бебето е от мен, ами, че от него, и вика Урия, обаче он е човек верен като куче. Той казва, как аз ще се наслаждавам на живота, когато моите другари умират и водят битка. И казва, няма. И сяда да спи, ляга и спи пред входа на къщата. Давид се вижда в паника. Ама той е цар, няма проблем, има цялата власт. Пише едно писмо и му казва, занасяш го на командира си. В това писмо той казва, Ури го слагаш на предна линия. На тия, които штурмуват крепостта. Тия, които пушечно месо. Сега тая фраза е много интересна, много известна. Тия, които умират, но ние им свършват стрелите и през това време истинските войници нападат и спраща Урия там. Разбира се, Урия умира. Давид си казва, проблема е решен. И Давид, като един благороден цар, се жени за вдовицата на Урия. Това е което другите хора виждат. Обаче в сърцето на Давид е, той грях го покрих, го омазах, го замазах, много хубаво. Никой няма да го види. До момента, в който пророк Натан не отиде при него и Бог чрез него му каза, съгреши. И в този момент той човек, Давид, направи нещо, което този стих ни казва. Изповяда греха си. И между другото да ви кажа, този човек уби, прелюбодейства, лъга народа, бая неща направи. А трябваше да е за пример, защото е цар. И в момента, в който той осъзна греха си, той направи нещо, което, между другото, вие го имате на вашите пейки. Един лист ви беше раздаден. На този лист е Псалом 51. Това е псалмът, изповедта на Давид. И това, което ще ви моля, мили брати и сестри,
От тая проповед да запомните тия три точки. Първото е, Бог е добър винаги. И в доброто и в злото, Божията добрина, дори ние да ни я разбираме, Бог е светлина и в Него няма тъмнина, в Него няма сянка, в Него няма нещо, което ти, за което ти да се усъмниш. Второто е, че ние се лъжем, че сме добри, когато всъщност не сме, и Словото ни изобличава и казва, ако казваме, че имаме общение с Него, ходим на църква, пеем песни, даваме десятък, даваме от времето си, обаче живеем в тъмнина, ние лъжем. Другите, после казва, лъжем себе си и накрая, чрез този си начин на живот, ние изкарваме, че Бог е лъжец. И третото е, че за да може да възстановиш тая връзка с Бога, на теб ти трябва покаяние, на теб ти трябва изповед. И като кажа изповед, като кажа покаяние, мили брати и сестри, не означава признаване. Много от нас, о да, аз пия, аз пуша, аз гневя, ама покайваш ли се? Казваш и, Господи, аз днеска те нараних, това е изповед. Не е само да признаеш, че си грешник, всички знаем, че сме грешници. Който и да питате. Който и президент да питате, колкото и да е тиранин и главоман и каквото и да е, той ще каже, че не е съвършен човек, ще каже, че има някакъв недостатък. Но дали изповядваш греха си на Господа? Или казваш, ами аз разбира се, че съм несъвършен, то само Исус е съвършен и той Бог ще ме оправи. Не, Бог казва, трябва да изповядаш греха си. Той грях, който Святия Дух ти казва, ти трябва да го изповядаш и изповядването е прекъсване с греха. Защо? Защото тогава, когато го изповядаш, Бог ти дава силата и ти очиства от това да живееш по този начин на живот. Това, което искам да направим сега е всеки един от нас да прекараме време да прочетем тая на ум. Да прочетем тая изповед на Давид. Аз ще чета на глас. Вие имате и на листа, който е пред вас. И като се приберете у вас до другата неделя, четейки Словото, молейки се, бъдете чувствителни към водителството на Святия Дух, когато Той ви изявява греховете във вашия живот. Когато Той го изявява, това е израз на Божията любов. Бог не иска ти да затънеш в дългове. Не иска да затъваш в грехове, да се давиш в грехове и да умреш в греха си. Бог иска да ти даде живот, защото Бог е добър. Давид казва, смили се над мене, Боже, според милосърдието си. Според множеството на благите си милости, изличи беззаконията ми. Изми ме съвършенно от беззаконието ми и ме очисти от греха ми. Защото престъплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мене. Пред Тебе, само пред Тебе съгреших. Ето стих, казват богословите, е причината Бог да каже за Давид, че е човек по Божието сърце. Давид осъзнава, че е съгрешил пред този, който го е възлюбил. Пред Тебе и само пред Тебе съгреших и пред Тебе сторих това зло, признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш и да излезеш непорочен, когато съдиш. Ето, родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Ето, понеже желаеш искренност вътре в човека, научи ме на мъдрост в скришното на сърцето ми. Пораси ме с изоп и ще бъда чист, изми ме и ще стана по-бяло от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си струшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мене. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Върни ме радостта на спасението ми, на спасението си и освобождаващия дух, нека ме подкрепи. Нека да не признаваме греха си,
а да го изповядваме и примерът, който ни е даден е Давид. И следващия път ви моля през тая седмица. Той лист, който имате, може и Библията си да отворите Псалом 51. Не го четете, ами нека тоя Псалом да бъде вашата молитва. Разбирате ли разликата? Не го четем като вестник да го повтаряме 5 пъти, докато нещо стане. Ами нека думите, изучавайте тоя Псалом, вижте, това е човек, който е убил, който е изнасилил, който е прелюбодействал, който. Защото когато го направим това, знаете ли какво Бог казва за Давид? Намерих Давид, Есеевият син, човек според сърцето ми, който ще изпълни цялата ми воля. Вие знаете ли, че Божията благодат и прошка беше толкова силна, че от рода на Давид е нашия Господ и Спасител Исус Христос? Та когато ти и аз сме съгрешили, ако изповядаш греха си, той е верен и праведен да прости и да ни очисти от всяка неправда. Направи го с Давид. Ще го направи с тебе и с мене. И този Псалом 51. Нека бъде моделът на момента, в който ние изповядваме греховете си. Това е изповед, която Бог накрая казва: то човек го намери да е по моето сърце. Прощавам. Да, имаше последствия от греха. Но по отношение на връзката с Бог, Бог му беше простил. И му каза: той ще извърши или ще изпълни цялата ми воля. Волята коя е? От неговия род доде нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та тези три неща нека не ги забравяме. Бог е винаги добър. Той е светлина и в него няма никаква тъмнина. Второто е: ние си мислим за добри, ама не сме. Казваме, че имаме общение с него, но ходим в тъмнина и Бог казва: лъжем себе си, лъжем другите и накрая изкарваме Бог лъжец. Изхода какъв е? Изповед, изповед, изповед. Защо? Защото той е добър Бог. Той е верен и праведен. Когато се изповядаш, да ти прости, да ти очисти и да те възстанови. Тази сутрин всеки един от нас има шанс, изповядвайки греха си, Бог да каже за нас, че ние сме хора според Неговото сърце. Основата на приятелство, на дълбока връзка с Бога е осъзнаването, че Бог е добър, ние не сме, и изповядвайки греха си, Той е прощава и ни възстановява. Нека Господа ни благослови. Нека се помолим. Отче святи и праведни, толкова е благо Твоето Слово, толкова е дълбоко, и дори когато изобличаваш, Господи, Ти не изобличаваш за да смачкваш, Ти изобличаваш с любов. Благодарим Ти, Господи, за това. Благодарим Ти за тая милост. Благодарим Ти, Господи, че изявявайки греха ни, че ние лъжем, че ходим с Тебе и живеем в тъмнина, Ти, Господи, даваш веднага изходен път, изповед. И Ти моля, Татко, за всеки един днеска, отивайки си вкъщи, живейки тая седмица, Ти, Боже, чрез Святия Дух, изяви му греха, и нека това Псалом 51 да не е едно четиво, ами да е молитвата на всеки един от нас, че да дойде прошка и изчистване. В името на Исус.